Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на нашето предаване, на което наши специални гости са Галя Герасимова и Андрей Грива. Повечето от вас ги познават, а за тези, които не ги познават, имам предвид Андрей, който за първи път ни гостува. Благодаря за поканата. Не знам защо до сега така се получаваше, че някак си все не идваш. Но този път няма да му се размине, защото двамата започват едно много интересно предаване, в което ще разказват интересни истории за учителя. И тъй като с Писание 8 сме много нетърпеливи да разберем какво ще се случва и за какво ще си говорят, ги поканихме да ни разкажат нещо предварително на нас, а пък след това вие ще може да следите тяхната платформа или не знам, ти ще кажеш къде ще се случва. И както каза една наша приятелка в нашата страница, какво по-хубаво нещо в Деня на любовта да си говорим за учителя. Тази вечер ще си говорим за безусловната любов, има ли я и какво носи тя на хората и колко е важна да я имаме днес. Добре дошли още веднъж. Добре завели, благодаря. Много ми се иска да започнем нашия разговор с нещо, което е много лично до вас двамата. С някои истории, които са свързани примерно с твоето семейство. Можем да си говорим на ти, защото сме приятели от години. Да. И така знам, че е много интересна съдбата на твоите родители, че трето поколение вече сте последователи. Дядо ми, баща, майка, Леля. Ще бъдеш ли така добър да кажеш? Благодаря за поканата. Аз съм от, как се казва, хората, които обичат Списание 8, защото това е една медия, която винаги прави интересни неща, които са свързани с и актуалното, и също време да посяга към корените на събития и неща, които са свързани дълбоко с духовното развитие. И понеже мисля, че в България по принцип има криза, която е и морална, духовна, икономическа и политическа, няма да коментираме, но тя е свързана според мен с нещо, което трябва да извадим от себе си, от същината си. Затова с Галя решихме, преглеждайки нашите архиви вкъщи, да прокараме една нишка и затова така и тръгна самата идея беше за нишката, защото тя е като нишката на Ариадна, нали, която се събира в кълбото, което всъщност носи историята. В нашия род има много неща, които много хора са ми казали. Това е много интересно, защото не го разкажеш на хората, те трябва да го знаят. Човек винаги, нали, има една вътрешна такава автоцензура, да я наречем, ми казва, това не може да бъде устояние, това е моето семейство и прочее, така нататък. Но си мисля, че тези опитности, които са били, тези преживявания, които са имали с учителя, те наистина са важни, защото те определят духовното развитие на един човек, който е в светския, абсолютно в живота, който е бил живия живот, да го наречеме. И в един момент една духовна субстанция взима и казва, ето тук е един нов път. И започва едно надграждане. Има нещо, което е свързано с съзнанието, с усъвършенстването на човек. Ако говорим за история, ако искаш това да кажа, мога да кажа, че моят дядо, когато всъщност той се занимавал с стоицизма и попада, той имал, всички те са имали тези интереси в тези години, което е много странно. И когато в Сливен има едно от първите качвания на учителя, например, на Сините камъни, той пребивава заедно, той е доста млад тогава и отива на този, да го наречем, събор тогава се наричал. И казва, хората отиваха, спяха с една черга метнато на едно дърво и прочее, но този стремеж е важен. Аз мисля, че този стремеж се запази през толкова години, който е свързан с това, че нали, хората отиват на рила, никой не им плаща, никой не ги кара. Това е едно вътрешно усещане, което ти отиваш към своя учител, отиваш на планината на високо, както е на Тавор, нали, което са там великите мистерии на хората. И това изведнъж разкрива една нова страница. По-късно баща ми има една интересна история, че той всъщност, когато преживява едни събития, които са свързани много драматично в неговия живот, в една седмица има 3 опита, все едно да бъде, както казваме ние, да бъде задигнат от този свят, от материалния свят. А какво точно се случва? Първото е, че се взривява една фабрика, в смисъл, и един огромен къс, който прилита, всъщност минава на сантиметри от главата, просто ще да отнесе главата. На по-малко от пейде, каза той. Е било второто нещо, когато е бил на един концерт имало е събитие по-точно в Пловдив, баща ми е роден основно, той се смята за пловдивчанин.
В военния клуб влизат анархисти и заедно с дървата, които слагат в печката, пускат един снаряд. Баща ми казва, аз бях точно пред самата печка и нещо ме накара да изляза. И когато излизам, отвънка се чува страхотен трясък, от моя стол поме нямаше, имаше ранени, може да има убити, не знам. Просто майора там, който е бил, отива веднага, прегръща го. Това е бил един акт, който наистина така е на ръба на живота му. И третия случай, когато всъщност един негов съученик го извиква и казва, ела ти покажа пушката на баща ми, защото него го няма. Изважда един голям майлихер, каза, виж така, и почва да си играят, да се произвежда изстрел и пробива куршума главата на баща ми. Което е и баща ми в болница, без съзнание, разбира се. Само една скоба отварям, че е 16 годишен. 16 годишен, точно някакъв прелом става в живота му. По това време вече моите лели са при учителя на изгрева и моята леля Катя отива и моли учителя. Учителя е много строг, той казва, трябва да се молиш, да искаш нещо. Той иска като откуп да се плати за този живот, смисъл. Винаги, както знаеш, има нещо като дан, който се плаща. Обед. И тя се моли, да, обед. Тя прави един обед, който е точно обед е думата, с Бога, бих казал. И когато учителя свършва беседата и слиза вече между хората и почва да се вижда, той се обръща към нея и казва, най-страшното отмина вече. Което е едно огромно облегчение, нали, за нас. И той всъщност тогава се случи нещо много интересно. Когато е в болницата, той разказва на сестрите си и пише, аз имах едно чувство, че съм целият в вода. И казва, дойде един светъл човек и идваше към мене и мина през мен. Той беше, вика, бяла коса, бяла брада, много светъл. И отива на изгрева да се види с сестрите си. Те му казват, спокойно, сега не бързай, сега ще видиш учителя, ти няма да се тревожиш за нищо. И той вижда учителя и каза, и това беше този човек, който аз видях в сънищата си. Всъщност, когато падат от него бинтовете, той цели си спотява и прочее, тогава докторите, които са казвали, тук нататък това е Божия работа, дали ще оживее или не, всъщност казва, температурата спада и започва възстановяването на организма. И тези неща мисля, че са важни, защото когато един човек се посвети, според мен, на едно духовно, той разбира, че просто наистина съдбата му е била предопределена да направи един рязък завой. И тези неща са свързани с нашето семейство. Моята леля има подобна история, почина. Разкажи, да. Много е интересно. Имаме време. Да, радвам се. Моята леля Катя Грива, всъщност е жена, която е завършила първоначално едно частно музикално училище. По-късно отива в Санта Чичилия. Там завършва. Тя е била много интересен, много специфичен, красив спинтов глас, сопран. Аз мисля, че имаме снимка добри, може да пуснем. Да. И когато се връща в България, тя е била едно доста разглезено момиче, защото дядо ми е бил полковник, тогава, знаеш, армията е била изключителна на почет. Това са били офицерите, са правили събитията в Пловдив. И тя, нали, с адютант отива, това да си взема, това тя нищо не пипа, не се занимава, смисъл съвсем едно градско, така много момиче изискано. И минава през този, да го наречам, житейски урок или курс, който е свързан с това, че отива в операта, вижда там какво нещо и казва, това не е за мен, тук тези отношения, не искам да ги такова. И когато прочита едни неща, които всъщност са пуснати като позиви в кутиите, а тя, само отварям една скоба да кажа, че по това време тя също и моето семейство четат Лед Битър, например, четат Блаватска. Това е била една много силна вълна на духовност, която в този момент в младите хора специално се създава цяла нещо. Европа Нещо, което искаме, някаква трансформация тогава са търсили. И разбира се, всяка една епоха си има своите духовни водачи. И когато тя прочита две мисли от учителя, тя решава, че ще замени. А тя къде ги прочита? Тя ги прочита в Пловдив, след като се прибира. И изведнъж започва кампания срещу учителя и се разнасят навсякъде тип такива като позиви, колко е опасно това учение, че трябва да се внимава много, обаче там мисъл на учителя за любовта. Точно за любовта, точно. Сега да кажа, че е свързано точно с мировата любов
И нещо, което помага на хората, всъщност да осъзнаят, че са цяло, че са братство, че сме един народ, че имаме една обща християнска мисия и нещо подобно, което е свързано с дълбоките корени, нали, които този народ е запазил толкова през турско и така нататък. И когато тя на изгрева със своята сестра, тя вижда учителя, слуша неговите лекции и казва: от тук нататък повече никога. Но тук има един интересен момент, че моят дядо, виждайки, нали, военният, виждайки, че неговите деца едно по едно отиват на изгрева, отиват в София и не се връщат повече. Каза, трябва да видя, нали, какво става, отива, присъства на лекция на учителя, след това иска среща с него, разговарят и двамата излизат много доволно усмихнати. И дядо ми пише едно писмо на учителя и казва така: аз мога да командвам полкове и дружини, но на своите деца няма да каже къде и как ще живеят. И той казва: мога да дам физическото образование и възможността, но ги оставям под опеката духовното образование на учителя Петър Дънов. И учителя им показва това писмо и казва: знаете ли какво е това писмо? Те казват: не. С това писмо, казва, той ви освободи от родовата ви карта. Той ви оставя, нали, под ръцете се на едно ново духовно движение. Което са много интересни неща, които всъщност виждам трансформацията на това семейство, как изведнъж, нали, от едно ежедневно, посторонно нещо, което се случва в света на всеки един човек, изведнъж нещо, което се едно те дига с една октава по-нагоре. Да. Гале, как гледаш ти на този магнетизъм? С какво учителя е привличал по този начин хората? Ето, виждат го, прочитат една мисъл и край. Аз съм преживяла същото, без да го виждам наживо, чрез нещо, което е негово, паневритмията. Ние много често се смеем с Андрей, защото като се запознаем с хора, които са вече така част от братството или от живота, свързан с учителя, и много често става дума какво стана, кое те накара, как чу, как дойде. 90% от случаите е с някаква криза. Да. Нещо се е случило и от тая криза става вече обръщането. И в такива моменти, като зададат този въпрос на Андрей, той казва: аз съм с връзки. Не му се е налагало да минава през криза, докато при мен е точно обратното. Аз влизам така през портата на 180 градусово завръщане и трябваше да бия път до Атина, за да чуя първи път за учителя. Бях тогава 25 годишна, да. Хаймана, Коподжийка, Кинаджийка, въобще така идеята за този начин на живот е била почти непозната за мен, макар че бях изключително любопитна и много четях, но всичко минаваше само през разум и през ума, да. И там Стоян Чолаловски, той ми каза за първи път за учителя и първоначално така даже малко реагираха: тези дето ходят боси и посрещат изгрева на слънцето, нещо не са ми интересни. Аз четях една антропософска литература. По време на комунизма това беше голямо събитие някъде да напипаш такива книги. И още я помня книгата, която промени съзнанието ми. Древна е мудрост на протежение веков, преди 17-та година, защото на руски беше с Тита, още не преди реформата. И както идея, и така бях запалена вече по този тип философия. И Стоянчо, като ми спомена за учителя веднъж, 2 пъти, 3 пъти, и аз все така неглижирах малко тая тема. Нека да кажем само, че Стоян Лаловски е издател на Нова епоха. На Нова епоха и той въведе Силва метод в България. Силва метод в България, да, автор е на няколко статии. На много, да, и е бил, предполагам, гост ваш. Или най-малко не, така, но трябва да го поканим. Да. Има за какво да се Гърция, но да, като дойде, да. И нещото, което ми направи впечатление, запомнила съм го много добре. Тогава той ми каза за водата, че учителя казала, че водата е разумно същество, което се е жертвало, за да има живот на земята. И казва, например, когато си напрегнат, когато си много нервен, когато си много активен, ако се полееш, ако се облееш с вода, тя те успокоява.
Обратно, ако си много отпуснат, ленив, ако се полееш, тя те активизира. Тоест тя реагира, водата винаги реагира спрямо твоето състояние да ти помогне. И каза, помисли си само какво тая чиста, прекрасна вода, която ние изпиваме, как обира всичките ни нечистоти и ги извежда от нас. Изобщо за водата и аз от тая вода изведнъж така ми просветна в главата. И моя много близка приятелка от Атина ме заведе на паневритмия. И когато чух първите тактове, това беше край. До тук. И моят живот се обърна на 180 градуса. И всъщност с Андрей това си говорихме, когато започнахме, като ни дойде тази идея, да споделяме тези неща. Това, което се е случило с хората, които са около учителя, това, което се е случило с нас и с наши приятели, тази среща с този магнетизъм, за който ти питаш, това те извежда в един свят на необикновеното. Ти излизаш от ежедневието и влизаш в един невероятен друг свят. Събужда се в теб съзнание, поглед, ушите ти, всичките ти възприятия и всичките ти сетива започват да усещат още една октава на нещо, което първоначално ти не знаеш, не можеш да си обясниш. Майка му, която беше един близнак, невероятен, една много свежа, такава много ведра жена, много вокален педагог, певица, винаги е била в много красива среда, с ученици, с всички я обожаваха много. И беше такъв рядко съдържащ радост, типично по-близнашки. Но когато споменеше само думата учителя, в момента, в който кажеше учителя, и сменяше се цялото и лице, и погледа, и ставаше такъв един, просто така почваше да свети. Аз казвам, бе, с какво ги е облъчвал учителята, толкова различни стават тогава, нали, като по-млада като бях. И след това си давам сметка, че всъщност създа един такъв велик дух, какъвто е учителя, когато се свържеш с този дух, цялото поле, цялото пространство се променя. Ти влизаш в един свят, който е с повече светлина. Този човек, с който бях много близка от неговите ученици, който е бил до него от 19-та година, Илия Узунов, много близък, близък до него човек с много интересна история също и той. Той много често ми повтаряше, той беше човек на науката. Той беше такъв с много изобретения инженер, с много изобретения и много математична мисъл. И той много често ми казваше, защото тогава по време на комунизма се събирахме само в къщите на хората, по празници на учителя, след паневритмия, на братска закуска, на празник, на такива неща и се разказваха, особено когато са жени, се разказваха винаги чудеса, винаги някакви истории, как учителя е бил на едно място, бил е на друго място, бил е просто такива. И аз след това отивам, виждаме се с него и аз го питам така и така. И той имаше много сини очи, нежничък, слабичък, чист, прекрасен. И той така ме поглеждаше малко усмихнат и каже: аз не съм по чудесата. Винаги го казваш. И ми го е повтарял. Може би това е изречението, което най-много съм чувала от него, разказвайки ми. Аз го побърквах, разбира се, от въпроси. Че учителя им е казал веднъж: не се заблуждавайте, показвайки себе си и тялото си. Това не е учителя. Учителя, това е божественото във всеки един от вас. Ние идваме само да ви дадем методите как да се свържете с учителя във вас, т.е. с Бога във вас. И от повтаряне толкова най-накрая може би проумях, че всъщност ако човек не е много експониран в желанията си, в амбициите си, в този външен свят, който го тегли с всички сили, влезе вътре и срещне учителя, той влиза в това поле на тая вечна радост, на тия светещи очи. А вие познавахте
Те колко души познавахте, които са били пряко негови ученици? Защото доста години са много. Само за Илия Узунов, например, искам да направя една отметка. Когато всъщност България след 9 септември е бомбардирана, знаеш, всичко е съборено и започва някаква огромна жилищна криза. И във всяка една от стаите трябва да живее по едно семейство. Ние, понеже имаме голяма къща, те са били фабриканти, дядо ми, и изведнъж те казват, всяко семейство, тук сега ще сложим и най-различни хора, които буквално от кой въже, които нямат нищо. Ти си представи в един момент, някой да живее в съседната стая, който почти не познаваш. След 9-ти. Да, след 9-ти те, ето го прави това нещо, минават и казват, тук ще живее този, тук ще живее тези. Те се обаждат на Илия Узунов, казват, ела бързо при нас, за да може да кажем, че има такава стая. И той живее точно в една стая, която 9 години мисля, че живее в нашия кабинет, който е в момента. Който Галя, когато казва Илия Узунов, аз ще заведа при сестрите, той много обичаше да идва у нас, ние сме били много близки нашето семейство. Той казва, не, вие се вижте, аз отделно. И когато ние се познаваме с Галя, те идва у нас така. Това е къщата, която всъщност Илия Узунов идва. Да, беше невероятно това, защото аз с него съм била най-близка, да. И после като разбрах, че е живял от тях, той го е снимал за една книга за паневритмия. На него паневритмията беше голямата му любов. То е всичко свързано с учителя. Той е бил сирак. Баща му е убит в Първата световна война. Майка му умира от, мисля, че от някакви от епидемиите, които са били тогава. И той е момче, той е роден 905, значи 19-та година, не мога да го сметна никога на колко години е, но е малък и отива, чува, има обяви, че ще държи лекция Петър Дънов и той отива да чуе тази лекция и ми е разказвал как като го е слушал, това е дете, като го е слушал и казва, не си спомням какво говореше, но аз го гледах и казвах, това не е обикновен човек. Това е някой пророк. И когато идва няколко години по-късно в София, вече отива в салона, тогава са били на оборище и вече от този момент нататък остават до края на живота си при учителя. Има една любима моя случка, да я разкажа и нея, да не вземам дълго време с тая тема. Него го тегли много техниката, много и той прави рационализации. Колкото пъти се случи да направи някаква рационализация и да отиде да е патентова, се оказва, че малко преди това е патентовано от някой друг. И един път, два пъти, три пъти, четири пъти той накрая отива при учителя и казва, учителю, защо винаги така ми се случва? Учителя му казва, има закон в природата, че когато нещо трябва да се създаде, да се открие, минимум 10 души слизат с тази задача. Те помежду си в невидимия свят са свързани, те са екип, но само един го реализира. Но ако един от тези 10, най-малко 10, ако един от тези 10 не работи по задачата, не може да стане. И той тогава разбира, че един от екипа, който няма да го реализира това нещо и продължава до края на живота си да работи, без да е имал официалната, а всъщност автоматична пералня. За такива неща става просто за грандиозни работи. Той наистина е бил невероятен. Той инженер разследва в Австрия. Да, за следването също е много интересно, защото казва на учителю, няма в България, не може да се учи инженерство. Много ми се иска и учителя му казва, чудесно учи, а ми казва, нямам пари. И учителя го погледна и му каза, че то не се учи с пари, учи с акъл. И казва и наистина направил нещо там, някакви рационализации малки, събрал пари и така е завършил инженерство в Виена. И ред такива истории. Но каква е идеята? Идеята е, че учителя с тези, ние с Андрей си говориме, че ние сме бледи ксерокопия в сравнение с тези богове, им казвам аз, тези хора, които са били около учителя. Че какво по-велико нещо има от това да се обърне живота ти и да влезеш в... да го промениш и да живееш с вечността, а не с деня. Какво по-красиво има от това? Или с любовта, не с егото си, или с идеята за аза, този светлия, красивия аз.
Такива, понеже много истории имаме, разбира се, те са в неговото семейство, само са толкова много още за разказване, има часове. Да, знам, че и къщата, в която в момента живеете, е много специална. Да, тази къща е строена всъщност 38 година, 39 година вече абсолютно обитаема. И това са последните години, които всъщност учител идва и там се събира. И имаше един кръг около баща ми. Аз спомням, например, баща ми правеше така наречената братска вечеря почти всяка сряда. Много хора, това беше Методий Константинов, който има изключително заслуга за спасяването на българските евреи, например. Да разкажем, ако остане време. Това беше Георги Томалевски, от най-добрите български есисти. В неговата къща пък на времето се обявява, например, Крушовската република, началото на македонския въпрос. Да. Са били много такива будни години. Там имаше Васил Иванов, който баща ми му направи, помогна му да направи някои изложби в Париж, когато беше... Той му беше нещо като мецена, защото Васил беше изключителен творец и много силен като автор, но той не общуваше с хора. Признаваше на един-два авторитета и другите така ги държеше на страна. И беше странно, аз съм го разказал, когато имаше 100 годишни, направихме изложба, че по някой път се прибирам от училище и гледам Васил Иванов стои изправен на глава до стената, защото той се занимаваше с йога. И така стои просто човек се дига нагоре. Баща ми каже, остави го, той си е това, си е неговия свят, нали? Мисля, тези чудатости, нали, с които аз бях по някакъв начин свикнал. Сега мисля, че са интересни, защото тези всичките хора, когато говориха, давам ти един пример, например, брат Борис, който беше като духовен ръководител последните години, след заминаването на учителя също до неговата кончина, това беше един духовен колос, човек, който може би най-много променил. Това, което Галя каза преди малко, те не казват учителя, те казват учителя. Там имаше едно благоговейно произнасяне на тази дума. Виж, цялото уважение, което можеше да бъде излъчено, когато се говори за един духовен учител, като светих да го наречем, нещо, което е много сакрално. И това е тази промяна, която може да промени на хората. Също да влезеш едно наистина различно поле. Защото до ден днешен ние четеме, да кажем, Лао Цзъ, четеме Конфуций, четеме гръцките философии. Всичко това остава и на някакво ниво, то винаги се включва на това, което представлява една житейска философия. И ако учителят е оставил нещо за този народ по този начин, всъщност нашата идея беше чрез тези хора, които познаваме от първо лице, да разкажем тези неща, защото те са свързани с една епоха, която според нас е била изключително важна за България. От една страна имаш страшно много войни, имат 5 войни, 2 световни, преврати, войнишко въстание, септемврийско въстание. Учителя казва, че в най-хубавото време се е родил. Учителя казва най-хубавото време, което за нас началото това звучи страшно парадоксално. Да. Но както каза, мисля, че е мисъл на този английския, как казваше? Няма значение. Да, той казва, няма атеисти в окопите. Чърчил, да. Той казва, в този момент всеки се моли абсолютно сърце и душа, защото това е, нали, да се запази жив, да запази семейство. И при учителя имало, може би, стотици, да не кажа хиляди случаи, когато отиват. Мъжа ми къде е, брат ми къде е, жена ми къде е, семейство, деца. Това няма комуникации, няма интернет, няма телефони даже, няма телеграф. Това е разрушение на държава, че да на всички дава една надежда, упование, спокойствие. Друго нещо от всички хора, които са враждували помежду си, значи това са цънковисти, земеделци, комунисти, анархисти, когато отидат в градината, подлешниците, тези неща са забранени. Ядат ангелската супа, слушат беседата. Не, че са забранени, нямат проблеми. Вътрешния моралния кодекс, искам да кажа, не че учителя ги забранява в този смисъл, че те знаят, че тези неща трябва да бъдат оставени. Както когато, например, наши, нали, по-възрастните брати казват, при учителя не може да те и с ордени, медали, лампази, нещо да седнеш, да му говориш, да му обясняваш. Ако не си оставя всичките грамоти, професури и така нататък, тогава може да влезеш, защото при божественото се отива празен, за да получиш. Ти знаеш тези закони колко са важни, нали? Защото... Понякога през прозорец. Да, като Карабелчева. Моята любимка. Да, може да го разкажем на този случай. И много от хората, всъщност, които ние познаваме, например, всичко тези, които изредих, това е Борис Рогиев, например, който е един човек,
който беше математик от много голяма величина. Той е единственият българин, на който гръцкото правителство му разрешава да направи карта на цялата гръцка граница, която се случва, защото те го допускат като професионалист, изключително астроном. Българския календар. Той всъщност изважда българския календар и го доказва, че е по-стар от китайски и това е защитено в Европейство. Да. Значи такъв родолюбец. Той е човек, например, който когато отива с баща ми при учителя и казват, сега славянството загива, тук има такива войни, германците дойдоха. Какво ние германците? Германците са вече пред Москва и те отиват двамата, баща му и Рогев при учителя и казват, славянството отива. Да. И учителя казва, запиши си еди коя си дата. Ти вика си писал книга за Черно море, нали? Запиши си еди коя си дата, на която няма да има нито един германец в България. И те тогава не се чува, защото Великият Трети райх. Така че тези превратности, например, които се случват, те са много интересни по отношение на това. Едно историческо събитие, една духовна, константна величина, ще наречем, защото това е духът, който се проявява, нали, всеки народ си има своите пророци, духовни учители, светли и святи хора. И това, което също се случва в народните маси, винаги трябва да бъде в едно взаимодействие. Защото образованието на един народ, възможността ти да проявиш, да запазиш тази традиция, да я съхраниш, това е наша отговорност. Без тези корени, които имаме ние, оставаме като някаква фигура, която е, нали, част от истите, нали, там са всичките изми, които аз също не понасям. Индивидуалността е личност, но не е егото. И тук точно е разликата, когато ние запескаме всички тези семейни архиви, които са в къщи, почваме да ги преглеждаме, да разказваме, да разговаряме, както с теб, когато човек има духовен интерес, което е много ценно. Падаш в едно поле, за да има този резонанс към хората, които са търсещи. Да. И както ние като сме говорили с тях, и Андрей го е споделял, и аз тогава с Чичо Илия най-вече, но и с много други, които съм познавала, тогава още не си давах сметка за тия неща, само отбелязвах, че като говориш с тях 10-15 минути, 1 час или няма значение колко, след това не стъпваш по земята, просто всичко ти е леко. И си весел, и си щастлив, и нищо не те докосва. И това ми беше много интересно. Как става това? Защо става това? Ами, защото са чисти мислите, чувствата, работено е по това. Влязъл си в едно друго поле на съзнание и ти като попаднеш в тази аура, тя те повдига. И е толкова важно това, защото като си помислиш ние сега колко страхове имаме, колко притеснения, колко драм. Ами какво е било тогава? Баща му, който не е имал чувство за страх, учителя го оставя, любима история също, учителя го оставя на изгрева. Да. Започват бомбардировките и учителя в един момент казва, хората започват да евакуират, настава страх, учителя казва, тук няма условия за духовна работа. И се премества в началото Симеоново, там няма да би условия, нещо, но след това отива при брат Темелко, който е една изключителна личност в Марчаево, и школата продължава оттам. Но баща ми отива при него и го пита учителя аз какво да правя. Той казва, страх ли те? Той казва, не ме е страх. В смисъл, тогава не е имал това чувство, дори за той го нарича инстинкт за самосъхранение. Вика, бомбите падаха, аз гледах на разрушени къщи, крясъци, вика, аз минавам все едно, че това не ме засяга. Много странно състояние. Вика, едва когато аз съм се родил всъщност, той започва, вика, тогава се отворих очите на 4, имала друга сетивност. И той остава двама души. Единият е брат Ради, който е всъщност като градинар, той е човек, който помага, нали, за който се носи легендата, че е природеният патриарх братски фолклор. Да. Който е една също много светла личност, който е бил и като домакин на място и прочее. Тези двамата, той казва, аз няма да напусна, нали, брат. И баща ми го оставя. И той пита учител, аз какво да правя на изгрева, когато тия бомбардировки продължават? Той ви казва, ще правиш оркестрация на пеналитна. И той започва да пише, и когато напише една кола, той за нас е при учителя в Марчаево, учителя му казва някои неща, той си взима бележки и така има една кореспонденция, която тече между тях, епистоларни диалози. Един ден този случай, който Галя много обича, един ден баща ми казва, наблюдавам с един бинокъл, оставен от аз, до ден днешен го има в къщи, това на дядо ми сигурно бинокъл, и гледам как минават английските, американските крепости и бомбардират. И цяла София гори. Вършат зомби,
Зад салона пада, вика, 2 или 3 тонна бомба, която не избухва. Каза, ако беше избухнал всичко, нищо нямаше да остане от изгрел. Това ако не е чудо. А сестрите са му казвали, много те моля, брат, вътре ми е в багажа за рила. Ако падне някой бомба, може да се извади и вика, че там ми е палатката, там ми е кожучето. Ще ми се смееше и каза, тя си представяше, само вика с дилафа да извадят бомбата. Но случай, който е, той стои и наблюдава крепостите, всички гори и там, където са в момента на Жолио Кюри дипломатическите блокове, които са трите големи блока, там е била една база, която е била тилова база на нашата армия, която има, да кажем, храни, продукти, облекло и прочее, но стигат в един момент вече до военната част, където там има така наречените ГСМ, това значи газ, смазочени материали, бензин, нафта, оттам са снарядите и започва да гърми и става страшно. Всичко това започва да пъщи невероятно. И баща ми казва, и както стои и гледа в си бинокъл, изведнъж и гледа, вика, на 10 метра от мене, една така пита кашкавал. Вика, в тези годни години казва да получиш купонна система, да получиш от небето пита кашкавал. Казвам, учителя се грижи за мене. Цял месец да кашкавал раздава всички. Това е една история, която също трябва да бъде запазна съхранена. Да. И ние знаем, че това е негово отношение, което беше на баща ми, трябва да бъде запазено. Просто причина сега има, например, хора, които говорят едивата на баща ми и разказват негови спомени, какво е мисля, какво иска да направи, как е бил написал паневипнята и прочее. Не може да му убедят хора, които не са го виждали никога, да застанат в положение, да разказват за моя баща по този начин, аз да не разкажа това, което знам. Да. И да се каже, че, примерно, 80 години братството не е играло право паневритмия, че леда ми се объркала с паневритмията и че баща ми не е написал правилната музика и така. Това са спешните неща, които всъщност може би трябва да излязат няма, защото истината винаги си проправя своя път. Трябва да бъде истината. Да. Толкова чудеса са се случвали. Ежедневно, ежечасно. Много се изкушавам. Всеки един, кажи от какво много се изкушавам да разкажем историята за спасяването на евреите, защото това също е една история, в която всеки е разказвал, обаче внасяйки някакви негови си елементи. Да. И е хубаво да я чуем. Главното действащо лице е много близък, най-добрият приятел на баща му и той е бил до последния си дъх, дето се казва почти непрекъснато. Майка му на Андрей ми разказваше, че до последно, почти всеки ден е бил от тях. Томалевски, Методи Константин. То е хубаво да кажем, че ние сме я писали в броя за учителя, но това беше наистина много отдавна, може би преди 9 години. Все пак, ако някой реши да си го поръча, мисля, че имаме от него, но нека да я разкажем. Ами историята е следната, всъщност, когато започва събирането по списък на всички евреи, и те са натоварени от, има германско представителство, знаеш, има и български министри, да не споменаваме имена, защото е така. Минали се годините, дано сме се простили на хората и се натоварват ешелоните. Това е много жестока история. По това време Методи Константинов работи в дирекция пропаганда. Значи дирекция пропаганда е различно от това, което ние си представяме. В смисъл, това е като новинар, който събира всякакъв вид информация от всякъде и се правят и ние резюмете на политическите събития. На много висок пост е бил и само отварям скоба, че той е доктор по философия и социология, завършил в Полша, в Потсдам. И всъщност точно заради това, че завършил в Полша, той знае добре полски език. Тези лагери се намират на полска територия. Връчват му една папка, му казват, ето ти списък, ти трябва да закараш ешелоните и да ги предадеш по списък, там да бъдат преброени, буквално като овце, за да пристигнат в лагера, който са определени. Това е време, в което все още не се знае точно за тези лагери какво се случва. В смисъл, още не е ясно какво се е правило. Да. Методи взима папката, обаче Методи е много интелигентен човек, има информация различна и според мен той имал, ако не е знание, поне много дълбоко силно усещане какво ще се случи. Да, той е знаел. Казвам, че общото народа не е много. И отива при учителя и направо се разплаква. Казва, учителю, дадаха ми списък и почва. Значи за такива неща в военно време това е разстрел. Не може да не изпълниш такава заповед. Учителя е много сериозен и казва, да дойде Лучев.
и се прибира. Методи отива, почва да търсят Лучев, казва, Лучев като военен. Той отива и казва, учителя му вика, той слушам. Отива при учителя, учителя му каза, рекох да намериш царя и да му кажеш, че ако един еврей напусне територията на България, от него и от династията му помен няма да остане. И се прибира. Лучев звъни в двореца, отива в двореца, той има достъп навсякъде, звънат във Врана, звънат дори в Есиноград. Никъде го няма. Връща се обратно и казва на учителя, никъде не може да го намерим. Учителя се е качил на колата и каза на адъютанта, карай, и не е казал къде отива. И Методи, и той стои на тръни, защото това е нещо, което ти си в неведение. Учителя затваря вратата за една секунда, влиза, отваря вратата и казва една дума. Кричим. И се прибира. Той взима една кола, Лучев, отива в Кричим и намира царя в Селско-стопанската академия, се разхожда в двора. Царя отива да казва, кой ти каза, че съм тук? Учителя ми каза, и му каза. Учителя каза, че ако един човек еврей напусне, от тебе и династията ти помен няма да остане. Той каза, качи се с мен. Качва се в колата, отива в София, извикай министърът. Викат министър, дай заповедта от Белев. Взима заповедта, царя скъсва я, пуска на земята. Лучев взима едно парче от заповедта и занася на учителя. За нас, ние знаем, че всъщност всички българи, които са имали отношение, са участвали в създаването, нали, на възможност да се оцелеят тези хора, тези евреи да бъдат запазени. Това е един от най-големите, най-красиви актове в българската история, в съвременната българска история. Има хора, които са ги крили по мазета, по тавани и прочее. Но всъщност това, което се случва в този, как се казва, кръгълен камък, ние виждаме ролята на един духовен учител, който му се казва конкретна ситуация и той разрешава по един абсолютно различен начин. Да знаеш ти от цяла България, че царя се намира в Кричим, това само един свят човек може да го направи. Не искам да казвам, че други хора нямат защитата и не се направи най-необходимото. Много и църквата, и в църквата, да, те са правили походи и така нататък. Но по-нататък е много интересно, че през всичките години, дори когато в 1948 година евреите напускат България, се оказва, че този, който е бил на равина на как се каже, тази горната махала, дето са били, не в централната синагога. Няма значение, горе, да. Детайли. Всъщност, който е бил председател на равините, т.е. на техният духовен съвет. Да, така. Той занася на учителя една проветка с 7 диаманта. И знаеш, предполагам, че те на техния свещен ден, те слагат тук Урим и Тумим, двете плочки, на където са всичките камъни и по тези камъни всъщност от светлината се гадае, да го наречем, връзката каква е всяко племе от еврейски произход, каква е това е по времето на Давидите. Да. Но тези камъни всъщност символично те представляват нещо света и светих. Те не са само ценни като диаманти, те са и нещо по-различно. И преди всъщност по време на бомбардировката те ги запазват при учителя. След заминаването на примерно учителя, идва вече 48 година, те вече пътуват, Израел се създава, Бен Гурион създава тази държава, помага, целият свят участва, евреите да имат своята държава. И какво се случва? Идва една еврейска делегация и казват, ние искаме тези 7 диаманта. Има ли свидетел? И брат Боян тогава и брат Борис казват, да, ние знаем за това нещо. Има диамантите, ги връщат на евреите, те благодарят и с тях заминават обратно за Тел Авив. Тоест в началото са били в Яфона и така, това не е толкова важно, но мисълта ми е, че тази дълбока вътрешна връзка, това пак е част от тази нишка, за която искаме да говорим, че има една дълбока вътрешна приемственост, която е и между поколенията, и между родовете, и между духовете, и между хората, които се познават. Всъщност това създава, според мен, на това най-популярно ниво, може би ще го наречем гражданското общество. Но това създава моралният еквивалент на това, което представлява духовното понятие и субстанция на един човек. Без нея, според мен, ние сме в някаква безтегловност, която всеки ден се променя, тук вятърът вее и не знаеш на кой свят си.
Имаме една молба да разкажете за това, как той е спасил Георги Димитров и за живота му на Опалченска. Една сграда, която знаем, че в момента се ремонтира, да. Да, какво се случва там и въобще какво е ставало някога там също. Да. От 1904 година учителя започва да идва вече много често в София, той е от Варна иначе. Той е роден в село Хадърджа, сега Николаевка, след което се местят във Варна, той учи в Свищов, после в Америка, после се прибират в Варна, бащата е в Нови пазар известно време, баща му свещеник Константин Дъновски, той е в движение постоянно, прави 2 обиколки на България пеша и така нататък, но от 1904 година започва по-често да идва в София и отсяда в къщата, която е къща Близнак при Гумнерови, се казва семейството, чиято е къщата. А в другата част на къщата е семейството на Георги Димитров, майка му Прашкева, Георги Димитров и така. Те са къща Близнак. И учителя от 1904 година започва там, постепенно вече остава и там всъщност започва от 14-та година, значи 10 години по-късно. В това време той е в движение много. 1914 година на 22 март на една вечер, така лекция са се събрали духовен кръжец. Много хубаво е написано в спомените на един от тях, учениците. И тогава учителя казва, от днес започва новата епоха, епохата на Водолея. И разтваря завесата. От следващата неделя започва най-дълго продължилия цикъл неделни беседи, сила и живот. До 44-та. От 14-та година до 44-та всяка неделя в 10 часа. И всъщност там на Опалченска 66 започва най-напред в стаята, след това в двора. Отвори се прозореца, зиме, лете, там са хората, там отиват много от хората, които всъщност остават след това в братството и около учителя, започва от там, от дворчето на Опалченска 66. Много спомени са написани, много истории има там с Опалченска 66, как през нощта пристига един брат, обаче през нощта и му е неудобно, той казва, учителя няма начин да не знае, че аз идвам. Той ще ми отвори. Обаче не се отваря вратата. Не се отваря. Студ страхотен и той замръзнал, най-накрая решил и в момента, в който е докоснал вратата, тя се отваря. Им каза, учителю, не знаехте ли, че съм... Той казва, трябва да почукаш. Чукай да те се отвори. И за Георги Димитров. И за Георги Димитров, да. Преследване бил в някакъв от моментите, дали е било около 23-та или преди това, вече не си спомням точно историята каква е. Идва жандармерия да го търси, а те по тавана са имали връзка, двете къщи, иначе са разделени. И той се идва при учителя, скрива се, моли да го скрие. И учителя казва, влез. Жандармерията пристига, питат... Казват, че търсят Георги Димитров и учителя казва, влезте и проверете. Те надникват, няма никой. Не са общували, няма. Това е така, един най-много 2 пъти да е имало нещо такова. Даже учителя поръчва. Да, но го е спасил. Да, учителя поръчва даже на... Още един път кога? Още един път го спасява, значи пак го преследват и учителя тогава има столове наредени, доколкото знам, Георги Димитров влиза вътре и с едно от това, което е калъвките на мебли, слага на рамото. И те като виждат, че има лекция на учителя и тегля се там. Жандармерията не го проверяват. Но по-интересното е, че когато всъщност учителя напуска този свят, както казваме ние, доктор Жеков пише една много интересна телеграма на Георги Димитров, който това време е председател на Коминтерна в Москва. Той е в Москва. 4 моля се, защото ти си документалист. Аз съм документалиста, няма да мога да си спомня точно, приблизително, че великият учител предаде Богу дух. Дайте разрешение, ма с такава заповедна форма. В единствено число. Да. Разпореди нещо подобно, нали, на хората, всъщност да бъде погребан на изгрева, така както е желанието, за да не могат след идващите поколения един ден ни осъдят за този за това безхаберие. За това безхаберие.
И той позволява, веднага дава разрешение, телеграмата пристига и тогава пък един брат отива при Антон Югов и той разписва, за да може да бъде погребан на изгрева учителя. Защото по това време сложна е ситуацията. А вярно ли е това, което се говори, че е трябвало да бъде арестуван и всъщност той самия си отива? Не, това е абсурд. Не. Точно баща му най-много така се ядосва на тези легенди. Сега, от гледна точка на, ако се опитаме да се прехвърлиме към една по-висока гледна точка, един велик учител отива тогава, когато прецени. Той реши, абсолютно. Той реши, той не може да бъде изненадан от смъртта или от нещо такова. Но така или иначе, идват да го арестуват, когато той вече си е заминал. Но той още от лятото на 1944 година, още когато заминава за Мърчаево, състоянието му така постепенно, никой не е вярвал, разбира се, но лека по лека се усложнява. На 19 октомври, когато се прибират от Мърчаево в София вече, това е след 9 септември, месец и половина, така е с малко по-деликатно здраве и лека по лека, но държи лекция на 20 декември и на 27 си отива от този свят. В смисъл, до последно си е изнасял лекциите, до последно са били хората около него, брат Борис. Но имало някакъв намек, нещо беше казал на някой от сестрите. Да, това е много така. На Нова година, 43-та срещу 44-та, той отива брат Борис, там са празнували с сестра Мария. И те го питали учителю каква ще е годината. Той никога не е казвал директно какво ще стане. И той е казал само тази година големия брат ще се ожени. И те не обърнали много внимание какво точно. И чак когато си заминава и са обиколили целия изгрев, поляната за Паневритмия, са носили ковчега му. И тя тогава разказва как това беше сватбата. Братството беше невестата. Големия брат служение. И тогава разбират думите му. Учителя много са хубави няколко случаи, пак баща ти ги разказва, как когато започва войната между германците, когато нападат, и един от полковниците отива при учителя, той е бил в Скопие, мисля, отива при учителя да пита какво ще се случи. И учителя не отговаря никога директно. Сядат да обядват и лимон изцеждат в ангелската супа. И учителя пита този, откъде са лимоните? И те казват, от Италия. Скоро няма да има лимони от Италия. Той си хваща веднага чантата и замина, защото му е ясно, че Италия ще бъде бомбардирана. Не, защото идеята е било дали Италия или, както Чърчил е искал, да се мине през България, да не остане нищо от България. Тогава бомбардират Италия. Или другия случай е напада Германия, Полша и тичат баща му и Методи Константинов да питат какво се случва. И той казва, къде е луната? На разсип. Това ще бъде. В смисъл, винаги помисли, дава ти отговор така с малко такъв да мислиш. И другото, което е това, че той е знаел едно съзнание, което е извън нашето време линейно, естествено е, че всичко е в него, но самия той много пъти в беседите казва. Сега всички беседи ги има на учителя. В смисъл, няма нужда да се... Човек сяда и чете и разбира за какво става въпрос. Учителя много често казва, че не вярвайте на предсказания, особено ако са точни. Не е възможно някой да знае какво точно ще се случи. Има посока, има тенденция, която 10 души, ако се молят искрено, това ще се промени. Така че много са се вълнували какво ще стане с България, как ще бъде, и много хубаво казва учителя. Знам какво ще стане. Ще има войни, жените ще раждат, дърветата ще цъфтат, ще дават плод. В смисъл, живота е такъв.
каквото и да се случва, то е... Това е едно велико спокойствие, нали, което казваш, че каквото и да се случи, тези бомбардировки, тези неразбори, тези промени на социалните строеви, ти да казваш, че раждат, мъжете ще сеят, ще се жени после, децата ще порастват, ще има образование. Ти виждаш, че това е над всичко, което представлява това, което е житейското, ежедневното. Значи има една велика реалност, която държи всичко в своите ръце. И човек, когато има тази връзка, този промисъл, да го наречем, той е съвсем спокоен. Например, Бел Борис, който аз последните години се радвам, не последните, доста години бяхме заедно, той имаше едно невероятно спокойствие. Той можеше да бъде абсолютно навсякъде, във всяка ситуация уравновесен. След като той е набеден, да го вкара да го в затвора, обявяват го във всички видове грехове, които може да се случат, той казва, аз стоя така спокоен, така го пише, спомня си, като благодаря на Майди Киселова, че ги записа. Казва, толкова спокоен, че все едно ще седа и си пие кафето. А те вика, срещу мен злобеят, хвърлят и казва, ето ги вика, докато ние си разговаряме, те превели учителя на френски. И вика, ме замерва с книгата. Аз вика, така се радвам в този момент. Тези неща са важни да се знаеш, защото когато имаш един изграден вътрешен дух, всъщност ти си друго измерение. Така е. Учителя казва, ученика работи. Ние сме далече от ученичеството, разбира се, но все пак като стремеш, да. Ученика работи еднакво с силите на доброто и с силите на злото. Сега са активни силите на злото, добре, после са активни сили. Рано или късно всичко се обръща за добро, защото всичкото това се случва в Бога. То не е извън Бога. Така че ние цялата тая драма, която я преекспонираме и сега какво ще бъде и как ще бъде, какво ще бъде. Искам да обясня нещо за доброто и злото, като има злото. Какъв метод дава учителя? Каза, когато дойдат тъмните духове, злото и те обсебват, ще вземеш метлата, ще изметеш къща, ще вземеш мотиката, ще прекопаеш лозата. Всяко нещо, което ти го изразходваш, всъщност ти го трансформираш вътре в себе си. В един момент, както преди малко Галя каза, за водата. Когато водата се изкъпеш, ако да кажем си нервен, се успокояваш, ако си ленив, се събуждаш, значи това е нещо, което ти дава един модел на учителя. Тоест, когато дойде нещо негативно, може да използваш физическата енергия, за да можеш да го трансформираш. Гледам, например, сега ми прави впечатление колко много хора се чудят какво да прави със свободното си време, с начина по който, да кажем, да общуваш. Има много кризисни моменти, които просто не знаят хората. Аз се радвам, че все пак изписание 8 и вашите лайфове помагат, защото когато дойде една такава зависимост в един човек, всъщност тук има отговор. Той се случва и тогава ти можеш да малко да дигне съзнанието. Като се включиш горе в волтажа, всъщност можеш да придобиеш нова опит. Но опитности, това казва учителя. Ако не го проверите това, което ви казвам, то не ви ползва. Тоест, ние, например, се събираме повече от 25 години вече, целият общо култен клас, който е 22 годишен, сме го минали и сега младежкия. Във всяка беседа учителя дава домашно да се пише и нещо да правиш, някакво упражнение в рамките на една седмица. Колко правиме, някой правим, някой не правим и така нататък. По-голямата част от всичките тези упражнения точно възпитават по-малко. Ама ти ако не ги правиш, не те ползва тая беседа. Ти може да прочетеш 100 беседи. Ако продължиш по същия начин, т.е. ако не се насилиш, учителя казва, ако имаш 2 пътя, избери трудния. Това е. Ти ако не се насилиш да направиш някаква жертва, да направиш нещо, което те изважда от... Сега също говоря, обаче ако кафето не ми е 100% арабика, нещата... В смисъл, навиците и желанията ни са най-големите вериги. Навиците и желанията ни към това удобство, особено една култура, която се развива, една култура се създава, расте, развива и цялата енергия отива в периферията. Периферията е свикнала, е пълна с удобства, тя те тегли, тя изисква цялото ти внимание. Само пускаш някаква медия и виждаш рекламите на каква честота са и тези реклами не те подканят да отидеш да тичаш,
а те подканят да си купиш хапче, да си купиш нещо за ядене и да си купиш някакви... И как да се излекуваш после от него. И как да се излекуваш после от това, което си ял. Няма значение и това е. Въпросът е ти да имаш и да седиш и да си казваш, колко е кофти този свят, колко са ни кофти политиците, колко са ти. Учителя казва, всички духовни учители го казват, без изключение. Искате света да се оправи. Света вътре във вас оправете, той света другия ще се оправи. Има един въпрос, има ли днес такива светли хора? Като учителя, никакъв случай, според мен, поне аз не съм срещал. Аз мисля, че и човек трябва да има един учител духовен, който тръгва от този път. Давам един пример преди време, защото ние сме общуваме с най-различни духовни общества и винаги сме намирали, защото търсим единението в духа, а не различията в формите. Но не може едно време да дадеш кисело, сладко, лютиво, така нататък, защото да стане един буламач. Пътя към върха може да бъде от различни посоки. Важното е да го следваш и да бъдеш абсолютно концентриран на това, което правиш. Това е според мен смисъла. Всяко духовно учение всъщност си има своите приоритети, които изработва. Дали ще бъде добродетел, дали ще бъде, да кажем, нещо, което е свързано с човечеството или с рода, или с ликвидация на кармата. Винаги има личностно израстване, което това е най-важното според мен. Защото иначе ние продължаваме да бъдем, нали, така, тази философия или другата, или самятаме. Хора, които, например, се прехвърлят от едно място на друго, те са малко като вълните на една лодка. Учителят дава един пример, казва, светът ще бъде като един океан, вие ще бъдете лодка. Гледайте светът да нахлуе вътре и да ви потопи. Значи ти трябва да останеш на вълните. Нека да има бури, нека да има предизвикателства, ги казват, не сега да се пребориш с нещо. Но в дадения случай, ако ти имаш вътрешния си устой, ти знаеш, че се държи за най-стар. Живо ли е словото на учителя? Абсолютно. Живо съществуващо. Факта, че все още хората понякога от една страница, понякога от един концерт, понякога от едно качване на рила на планината и все още се преобръща живота им, както пак казвам за себе си, защото аз съм го преживяла това нещо. Аз не мога да си представя живота си без учителя, изобщо. Даже се опитвам да си представя какво бих била без това и не мога. Това е съвършено различен свят, да си усмихнат просто за всичко, каквото и да се случва. И винаги си мисля за това в колко трудни условия са живели хората преди нас. Ние просто сме глезени. Просто сме много глезени и сега ни се струва всяко нещо. А идва новото. И новото и старото са просто това са две сили, които се движат в две противоположни посоки. Не може да няма криза, тежка криза. Не може да няма войни. Не може да няма в такъв момент, когато се преобръща и си отива нещо старо и идва ново. Няма как да стане по спокойния начин. Още не сме толкова мъдри, за да се преоблечем, да свалиме старата дреха и да облечеме новата по един спокоен и красив начин. Няма как да стане. Старото с зъби и с ногти държи. Новото е спокойно, защото то рано или късно ще завземе мястото на старото. Така че. Аз не знам дали си даваме сметка за величието на учителя. При положение, че вече цял век учението му продължава и на колко места по света всъщност? На много места. Всички континенти, от всякъде има хора. Като дойде някой, примерно, каза, аз съм бил в Хаити, казаха наши приятели. Вика, влизам в един абсолютно такъв древен храм и прочие. Първото нещо, което виждам, като на олтара на камъните, поставя снимка на учителя. Да. И казват, в един момент толкова мило ти става, защото това е българска следа и прочие, виждаш. Да, както аз в Филипините. Да, точно. В Латинска Америка преди 2-3 години Ардела има една сестра, организира фестивал или семинари, или не си спомням точно именованието, но от няколко южноамерикански страни се събират и за да играят заедно паневритмия и знаят паневритмията и пеят на български песните. И ние с Добри сме снимали преди 2-3 години, когато беше тук хора от френския хор. Имаше от 11-12 държави.
невероятни хора, просто, които като заговорят за учители, почват да плачат. Това беше такова преживяване, такова събитие. За тях това е ултаря на света. Те идват тук и коленичат, защото България е страната, която е на техния учител. А може ли да разкажете това, което е казал Айнщайн? Наистина ли го е казал? Къде го е казал? Има една смисъл, ние не можем да намерим документ, защото всъщност това, което тогава радиото излъчва и което аз знам, че от моя баща, който поддържаше връзка с хора от Франция, с Ярмила Менцелова и така нататък, те са казали, това беше радиодифузион. Значи радиодифузион е радиоразпръскване, което по-нататък вече такова радио не съществува. Даже сме правили опит, писаха писма и наши братя така правиха едно изследване, кога Айнщайн го каза. Всъщност на една негова годишнина той споменава за учителя, но той споменава според нас за учителят на този, който го е нарисувал. И това е Борис Георгиев. Борис Георгиев и Айнщайн имат една много интересна история. Или пак през погледа, да кажем, на един ученик, както разговаряме в тази тема днес, че когато той отива и прави първите ескизи, той му показва неговите рисунки и прочее, Айнщайн е възхитен от този човек. И казва, аз ще уреда изложба в Лайпциг ли беше? Да, най-напред в Германия. Той е всъщност неговия ментор на Борис Георгиев, художника, който е българския Леонардо, както го наричат. А пък той, когато идва в България и в София, винаги е на изгрева. Там е с караваната. Майка му ми е разказвала, когато за първи път е пристигнал каравана. Те не са виждали. Каза, всичките, тя била момиче тогава, всичките тичахме и гледахме. Той е било голямото събитие това и той рисува най-красивия портрет на учителя. Тоест, той е имал предвид Когато е рисувал също самият Айнщайн, те се разговаряли на тази тема и по начина, по който Борис Георгиев говори с това благоговейно отношение към него учител, поред мен тогава Айнщайн казва за тези велики думи. Защото в физика... какво точно казва? Като превод, ние знаем като послание, че целият свят се прекланя пред мене, но има един духовен учител в България, пред когото аз се прекланям. И това според мен е едно уважително отношение, защото големите гении, те знаят, че има нещо, което самият Айнщайн е духовен човек, той свири на цигулка, знаеш така нататък. А Борис Георгиев е изключителен. Той е аскет, той живее максимално. Изключителна личност. Това е просто. Наистина, ако има свят човек, който ние взимаме от това, което пантеона на българските творци, той се намира точно там. И тези портрети, които ги правят, те са според мен дори по-красиви. Той това ще излъчването на един човек. Той рисува душата му в проекцията на материя. Те са светлина, която успява по някакъв начин да запечата, което е точно на събудените хора. Много с лекота разбират кой е пак събуден, кой носи светлина в себе си. Толкова интересно, че не искам да спира този разговор. Може би просто с продължение. Ако се наложи нещо, ще продължим. Да. И има доста въпроси, които останаха, на които не сме отговорили. Може би просто да го направим още веднъж. Как да го наречем, даже не знаем. Ама идвайте тук, заповядайте, ето ние сме домакини. Много, много благодаря за това гостуване. Смятам, че беше много интересно. И точно в този специален ден на любовта и на виното, мисля, че се получи прекрасен разговор. 155 години напуска този свят Константин Кирил, философ в Рим. Покрай виното и любовта за него не остава място, обикновено. За него учителя казва и изрядно за Методий казва, че са от най-високите полета са дошли за българите на духа. И всъщност, ако си дадем сметка, че това е едно от избухванията тук в България, азбуката, писмеността, книжнината, защото не само буквите, те са създали тъкан на езика, защото не е имало, примерно, Евангелие. Няма такъв аналог и те създават, учихме едно време думите, които те са оставили, благовестие. Колко е красиво, благовестие, ма ти трябва да измислиш тая дума, да я дадеш по-скоро.
И тъканта на всички славянски езици всъщност има една нишка, отново една нишка от него, от Константин Кирил Философ. И след това избухва богомилството, което е пак какво е? Пак тая нишка на образованост. Образование, човек е създаден по образ и подобие Божие. Образа Божий, да се върнеш към образа Божий, това е образование. Това е характерно за богомилите. И учителя отново връща идеята за това да търсиш божественото в себе си. И т.е. всички тези бликове, които са били по нашата земя, това е силата на България. Олтар. Учителя казва, че сме на дланта на Бога. Не можеш да очакваш тук да си добре, как се казва, в този ред на мисли, в който сме свикнали да си представяме какво е добро. Тук задачата ни е съвсем друга. Така че... Последно ти какво би желал да кажеш на нашите зрители? Аз искам да кажа, че хората не трябва да се притесняват и че ако имат една идея, която да бъде свише, която представлява техния духовен стремеж, независимо какво се случва, кризи ще има със сигурност и те наближават, обажда се от тук, от там. Ако гледате новините, нямате начин да ги забележите. Важното е човек да изработи в себе си едно равновесно състояние, което да представлява неговият път, който той иска да извърви. Този път може да бъде светъл и това е въпрос на личен избор. Ако човек стъпи на тази пътека, нека да го извърви в житейския си път, колкото му е даден. На добър час! Благодаря ви. На добър час. До следващата сряда, когато отново ще бъдем заедно.